بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Уважаеми братя и сестри, слава на Аллах Субханаху ва Та'аля, че отредил отново да се съберем в дом от домовете на Аллах, за да го споменем и възхвалим. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля да ни приема намаза, който откланяхме. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля тази среща да бъде причина Той да опрости нашите грехове. И нека салату ва салам да бъде за Неговият пратеник и пейгамбер Мухаммад алейхи салату ва салам, за Неговото семейство, за Неговите сподвижници и последователи до съдния ден. Темата, по която ще говорим днес, е озаглавена как да се предпазим от Джехеннем. В много места в Коран Керим Аллах Субханаху ва Та'аля ни говори за Джехеннем, както и в хадисите на пратеника Мухаммад алейхи салату ва салам. Има много хадиси, с които той алейхи салам описва какво както дженета, така разбира се и Джехеннем. Аяти и хадиси, които ги има не за да ни плашат, а за да ни предупредят. Защото в убеждението на всеки един мюсюлманин и мюсюлманка твърдо заляга това, че не със смъртта свършва всичко. Напротив, смъртта е врата, през която всеки един от нас трябва да мине за ахирета. Смъртта е тази, която ни разделя с нашите близки, с нашите приятели. Но когато говорим за смъртта или за Джехеннем, непременно не трябва да се страхуваме и да се плашим. Защо? Защото смъртта за вярващият представлява човек да премине от земния живот към милостта и рахмета на Аллаха азза ва джал, ако е спечелил дженнета. Ако не сме спечелили дженнета, Аллах да пази. Това означава, че когато човек умре, се преселва от земния живот към наказанието на Аллах Субханаху ва Та'аля. Казахме, че в основите на вярата залега това, че не със смъртта свършва всичко. Вяра в съдния ден, казва пратеника алейхи салату ва салам. Какво означава вяра в съдния ден? Че след смъртта ще има ден, в който всеки един от нас ще застане пред Аллах и ще отговаря за думите, които е изрекал, и за делата, които е извършил. Което означава, уважаеми братя и сестри, че трябва да направим всичко възможно чрез нашите думи и дела ние да показваме на хората, че сме мюсюлмани. Трябва да направим всичко възможно чрез нашите думи и дела да се подготвяме за съдния ден. Чрез нашите думи и дела да спечелим задоволството на Аллах. Защото няма нещо по-хубаво и нещо по-прекрасно от това, човек, когато си замине от този свят, Аллах да е останал доволен от него. Когато Аллах е останал доволен от теб, това показва, че ти си спечелил дженнета. Ти си спечелил Аллаховата милост.
Ако Аллах не е останал доволен от теб, това означава, че ние напълно заслужаваме наказанието на Аллах. Всичко това зависи от нас. Ние. От нашите дела в този земен живот. Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим казва: А'удhu billahi min ash-shaytanir rajim alladhina yu'minuna bil ghayb wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. И онези, т.е. от качествата на вярващите освен тези, които кланят намаз и които дават закят и които раздават садака, ю'минуна бил гайб, вярват в неведомото. Какво е това? Какво представлява това неведомо? Нещо, за което Аллах субханаху ва та'аля и неговият пратеник Мухаммад алейхи салату ва салам са ни известили, но в същото време ние не сме го видяли. Наказанието или благодатта в гроба след смъртта. Мелейкетата Мункир и Некир, които ще питат в гроба. Повторното съживяване, съдния ден. Везните, с които ще се теглят добрите и лошите дела. Моста Сират. Дженнета и Джехеннем. За всички тези неща ние сме известени и вярваме в тях. Защо? Защото този, който ни е известил, това Аллах субханаху ва та'аля и неговият пратеник алейхи салату вассалам. Много хора казват: Ходжа, кой се върнал оттам да каже какво е? Ами не са го казвали. На всеки един ходжа са го казвали. Това мислене е в следствие от невежието на този човек. Факта, че е далече от Аллах, далече от Корана, далече от сунната на пратеника алейхи салам. След малко ще видим в хадис, че на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям му беше показан и дженнета и джехеннем. В Коран Керим почти няма страница, където Аллах субханаху ва та'аля да ни предупреждава за съдния ден, за това, което ни очаква след смъртта. Което означава, уважаеми братя и сестри, трябва да направим всичко възможно да се подготвим за съдния ден. Защото от нашите думи и дела ще бъде нашата равносметка в съдния ден. От нашата равносметка, която ще бъде в съдния ден, зависи дали ние ще влезнем в дженнета или в джехеннем. Аллах да пази. Казва Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим: А'удhu billahi min ash-shaytanir rajim. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا. И на тълпи ще бъдат подкарвани към джехеннема неверниците. Групово, на групи. حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا. И когато дойдат пред джехеннем, فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا. Вратите на джехеннема ще се разтворят. وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا. И неговите пазители ще им кажат: أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ يَتْلُ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Вижте какво ще ги запитат най-напред мелейкетата. Пазителите на джехеннем с начало мелейкето Малик ще им кажат: нима не дойдоха при вас пратеници измежду ви, за да ви четат знаменията на вашият Господар и за да ви предупредят за вашата среща в този ден. Аллах не изпратили пратеници, които да ви кажат. Аллах не изпратили свещени книги, където го пишеше какво ви очаква. Но това, за голямо съжаление, ще е един момент, уважаеми братя, на съжаление.
Хората ще съжаляват. Защо? Защото няма да имат възможността, за да се върнат и да се поправят. Казва Раббана Субханаху ва Та'аля в друг аят от Коран Керим: "Хатта иза джаа ахадукумул маут", и когато при някого от тях настъпи смъртта, човек да напусне този свят, "Қала рабби рджи'ун ла'алли а'малу салихан фима таракт", ще каже: "О Аллах, върни ме, дай ми отсрочка, дай ми време, за да кланям 2 ракията намаз, за да говея 1 ден уруч". Субханаллах. Момент на съжаление. Има много хора, които в момента искат да се върнат, за да се поправят, защото в хадис пратеника Мухаммад алейхи салату вассалам ни известява, още в момента, в който човек умре в гроба, вижда къде ще му бъде мястото. Или в дженнет, или в джаханнам. Хората искат да се върнат, за да се поправят, за да се покаят, за да се върнат към Аллах, за да вършат добри дела, но нямат тази възможност. Ние имаме тази възможност, защото все още сме живи. И алхамдулиллах, аз винаги казвам, уважаеми братя и сестри, че най-голямата благодат и милост от Аллах Азза ва Джал е това, че ние сме на пътя ни. Това, че ние казваме ла илаха иллаллах. Всеки дневно хиляди и милиони хора умират без да кажат ла илаха иллаллах. Чичото на пратеника Абу Талиб напусна този свят без да каже ла илаха иллаллах. Той не беше удостоен с тази чест. Нека всеки един от нас да си зададе на въпроса: аз с какво съм заслужил Аллах Субханаху ва Та'аля да ме избере пред чичото на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, който толкова много помагаше на пейгамбера? Нека всеки един от нас да се зададе на този въпрос. С какво съм заслужил аз тази милост? Да казвам ла илаха иллаллах, да слагам челото на намаз, на суджуд пред Аллах Азза ва Джал. Колко хора идват в този свят, живеят и си заминават без въобще да са разбрали защо са дошли. Живеят в заблуда. Ние сме на пътя ни, алхамдулиллах. Така както Аллах ни е дал това напътствие, това ние като мюсюлмани трябва да осъзнаем огромната отговорност, че това, което ние го имаме, алхамдулиллах, трябва да го предадем на нашите семейства, на нашите майки, на наши бащи, брати, сестри, защото те са вън. Те не са на намаз. Те са далече от Аллах. Един човек, когато е далече от Аллах, е близо до наказанието и до джахеннам. Когато един човек е близо до Аллах, е близо до неговата милост или до неговия дженнет. Ако се върнем по времето на пратеника алейхи салату вассалам, какво виждаме? Когато той започна да призовава към ла илаха иллаллах, започна най-напред от неговите близки, от неговото семейство. Преди езана с вашия ходжа си говорихме за ходжата Тефик Далов, това мой ходжа, Аллах да му дава дженнет. Аз при него започнах да уча Корана. Помня си като малък, казваше едно нещо пред джамата. Тогава всяка една къща имаше добитък, имаше крава, имаше теле, имаше овце. Ей, джамат, каза, ако тази вечер на някой от вас кравата не се пребере, цяла вечер ще я търси. Но това, че дъщерята няма и се разголила и отишла на дискотека, ние спиме спокойно. Как може да спим спокойно, след като сме я пуснали по пътя на шейтана и по пътя на джахеннам? Нека да погледнем днес, не е ли същото? Ако в момента на някой от нас семейството му е в къщи и ако някой ни се обади по телефона и ни каже къщата гори, дали ще останем да слушаме лекцията?
всички ще излезем да гасим. И този човек, собственика на къщата, ще е най-напред, защото неговите близки са там. Да ни изгорят. Нашите деца, нашите сестри, нашите дъщери вървят към Джехеннем. Къде е исляма? Къде сме ние като мюсюлманска общност? Къде сме ние да кажем кое е хелял и кое е харам? Уважаеми братя, Субханаллах, тук споменаваме името на Аллах. Правиме ибадет на Аллах. Но когато излеземе от вратата навън, на улицата, там реалността е съвсем различна. Харама е там, алкохола е там, другата е там. Всеки един от нас може да си казва, това не може да се случи с моето дете. Това се случва точно с нашите деца. Защо? Защото ние като родители не сме поели отговорността. Защото в съдния ден, когато застанем пред Аллах, най-напред ще напитат за нашите семейства. Преди да питат тебе за собствените ти дела, ще те питат за делата на твоите деца, на твоята съпруга. Аллах Азза ва Джал говори в Коран Керим, че има Джехеннем. Ето в аят от Коран Керим, всъщност тази лекция съм подготвил като въпроси и отговори. Давам въпроси и си отговарям. Сътворение Джехеннем. Много хора, казват, никой не се върнал там, за да каже какво е. Аллах Субханаху ва Та'аля ни известява, като казва: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Инна Джехеннема канат мирсада литтагина ма'аба. Джехеннемът е в очакване за престъпващите място за връщане. Сура Неба, 21-22 аят. В сура Али Имран казва Аллах Субханаху ва Та'аля: وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. И се бойте от огъня, подготвен за неверниците. Минало свършено време. Уиддат, подготвен, има го, съществува. За дженнета какво казва? Уиддат лил муттақин. Приготвен е за богобоязливите. Дженнета и Джехеннема ги има, сътворени са, съществуват. Това, което ни го казва Коран Керим. Но къде се намира Джехеннем? Това само Аллах Субханаху ва Та'аля знае. Аллах знае най-добре поради липсата на доказателство в Коран Керим и в сунната на пратеника алейхи салату вассалам за точно определеното място на дженнета и на Джехеннем. Но това, което го казват учените, е, че дженнета е някъде нагоре, а Джехеннема е някъде надолу. Това са предположения. Но най-правилният отговор е, че Аллах Субханаху ва Та'аля най-добре знае къде е и дженнета и Джехеннем. Това, което ние го знаем като мюсюлмани, че те ги има, сътворени са, съществуват и са в очакване на техните обитатели. В хадис пратеника Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ни говори за дълбочината на Джехеннем. Колко е дълбок Джехеннема? В хадис предаден от Абу Хурейра казва: бяхме заедно с пратеника саллаллаху алейхи ва саллям в джамията и чухме един шум. Я Расул-Аллах, какво беше това? Алейхи салату ва салам запита: знаете ли какво беше това? Какъв беше този шум? Те отговорили: Аллах и неговият пратеник най-добре знае. След което алейхи салату ва салам е казал: това беше скала, която беше хвърляна от върха на Джехеннем, падаше 70 години и днес стигна дъното на Джехеннем. В предание се казва, че камъкът е бил колкото големина на камила. И един предмет, колкото е по-голям, ускоряването му е по-голямо. Дори и да не е голям като камила. Като телефона да е. Да пада 70 години и да стигне дъното след 70 години, показва дълбочината на Джехеннем.
В друг хадис казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: слънцето и луната ще бъдат хвърлени в джехеннема на кайметския ден. Слънцето, което е много, много по-голямо от земята, както и луната, нали, ще бъдат хвърлени в джехеннема. Казва Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Пазят го строги и сурови мелайкета, пазители на Джахеннем. Както споменахме и в аята в началото, че Аллах субханаху ва та'аля, който е сътворил много мелайкета с различни задачи и функции, е сътворил мелайкета, които да бъдат пазители на Джахеннем. Които мелайкета никога и по никакъв начин не се противят на Аллах и изпълняват това, което Аллах им повели. Мелайкетата никога и по никакъв начин не се противопоставят на Аллах субханаху ва та'аля. Друг въпрос: каква е големината на тялата в Джахеннем? В дженнета каква ще бъде големината? С големината на Адем алейхи салам. В хадиса казано 60 зира'a, 60 лаката. В днешно време казват около 30 метра. С големината на Адем алейхи салам. Той е бил висок 30 метра. С минаване на време хората намалят и на ръст, и на години, и ми се струва, че и на акъл. Адем алейхи салам бил висок 70 метра. Това е големината на хората, които ще бъдат в дженнета. Иншаллах да сме от тях. Ще бъдат на годините на Юсуф, на Иса алейхи салам и на красотата на Юсуф алейхи салам. Но когато говорим за джахеннемлиите, обитателите на Джахеннем, там вече големината на тялата са съвсем други размери. И ще видим защо. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: разстоянието е от едното до другото рамо на неверника в Джахеннем ще бъдат колкото бърз конник да язди 3 дена. От едното до другото рамо. В друг хадис казва алейхи салам: от ухото до рамото колкото от Мекка до Медина. В друг хадис казва алейхи салату вассалам, хадиси са в предадени от имам Муслим: големината на единият зъб, кучещия зъб, дорс, на неверника в Джахеннема ще бъде колкото планината Ухуд. Кой е ходил на хач, на умра в Медина, е виждал планината Ухуд, която е дълга около 13 км, някъде е широка 1, някъде 2, някъде 3 км. Единият зъб. Защо? Каква е причината тялата да са толкова големи? Тялото колко е по-голямо, кожата е по-дебела. Кожата е по-дебела. Защо? Защото рецепторите, където човек усеща болката, е в кожата. Виж, когато отидем на лекар и ни биете инжекция, усещаме болката в самото начало, когато вкарват иглата. След това няма болка. Значи тялата, колкото са по-големи, кожата е по-дебела, за да може да гори. И за да може болката да се усеща, Аллах да пази. Аллах азза ва джал казва това нещо в Коран Керим: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Инна аллазина кафару би аятина сауфа нуслихим нара. Куллама надижат джулудухум баддалнахум джулудан гайраха лиязуку ал'азаб. Инна Аллаха кана азизан хакима. Онези, които не вярват в нашите знамения,
ще ги изгараме в огъня и всякога, щом кожата им се опече, я сменяме с друга кожа, за да вкусат мъчението. За да вкусат мъчението. Винаги, когато кожата изгори, сменяме я с друга, казва Аллах. За да може да продължава самата болка. Аллах да пази. Ще се напълни ли Джехеннем? Другия въпрос. В момента, като чуваме колко е дълбочината на Джехеннем и като виждаме каква е големината на телата на джехеннемлиите, аджаба, дали ще се напълни Джехеннем? Имаше един човек, той казваше нещо много интересно. Той ще се напълни и за мене няма да има място. Но изключва варианта, че можеш да започне с него да се пълни. Казва Аллах субханаху ва та'аля в сура Каф: "А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Yawma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid." В съдния ден ще питаме Джехеннем, защото Джехеннема ще говори в съдния ден. Джехеннема ще диша. Както в хадис казва пратеник алейхи салату вассалам, докато сме на този свят в годината, Джехеннема издишва два пъти. Единият път е през лятото, когато е най-голямата жега, другия път е през зимата, когато е най-големият студ. В този ден ще кажем на Джехеннем: "Халим талат", напълни ли се? А той какво ще каже? А той ще рече: "Има ли още?" Вижте. Когато четеме тефсира на Коран Керим, Ибн Каthир, Хафиз Ибн Хаджар, Ибн Каthир казва: Джехеннема в този ден ще прилича на една воденица. Когато закараме с една каруца, примерно царевица, да мелиме на воденицата, и когато свършат всичките чували, като че ли воденичарът и казва: "Има ли още? Има ли още?" По същия начин Джехеннем ще говори и ще казва: "Има ли още?" Затова нека да не се вкарваме в никакъв филм, че няма да има места за нас. Ние като мюсюлмани трябва да направим всичко възможно, иншаллах. Въобще да ни вдишаме, въобще да ни видим Джехеннема, защото не само да бъдем вкарани, Аллах да пази, в положение само да го видиш от далечина, от горещината, кожата ще ти се свлича надолу. Защото в хадис пратеника саллаллаху алейхи васалям ни известява какво? Че джехеннемския огън ще бъде 70 пъти по-силен от този, който е на този свят. Огъна, най-силният огън, който е на този свят, който човек може да направи няколко хиляди градуса там, за да разтопи желязото, нали, примерно, 70 пъти повече ще бъде горещината на Джехеннем, на джехеннемския огън. Уважаеми братя и сестри, нека много сериозно да се замислиме върху тези аети, върху тези хадиси. И да видиме, че не е майтап работата. Много хора им се струва майтап. Много хора им се струва шега. И продължават с тяхното нехайство. Разберете, че нямаме време да си губиме времето. С всеки изминал ден, час, минута и секунда ние се приближаваме към деня, в който ще умрем. Какво означава това? След като никой от нас не знае къде, кога и как ще умре. Не се знае, може би утре в това село ще има погребение някой от тази зала. Факта, че ние не знаем кога, къде и как ще умреме, че Аллах субханаху ва та'аля изисква от нас 24 часа в денонощието да сме подготвени за този момент. 24 часа в денонощието, чрез нашите думи и дела да правим всичко възможно да спечелиме задоволството на Аллах, Неговата милост, Неговия дженнет, иша Аллах, и по всякакъв си начин да се отдалечим от Неговото наказание, от Неговия джехеннем, от огъня. Защото милостта на Аллах е безкрайна.
но и в същото време трябва да знаем, че неговото мъчение е много сурово. Затова вярващият, мюсюлманинът, в неговият съзнателен живот, когато прави ибадет на Аллах, когато служим на Аллах, винаги е между две положения, които се казват ал-хауф вар-раджа. Ал-хауф – страх, ар-раджа – надежда. Ние изпълнявайки, кланяйки намаз, като говееме оруж в месец Рамазан, от една страна се страхуваме, че Аллах няма да ни приеме намаза, няма да ни приеме оруча. Аджеба, дали Аллах ще ни приеме? Но от другата страна, надежда, ние извършваме всичко това с надеждата, за да спечелим милостта на Аллах, за да спечелим дженнета на Аллах. А онези братя и сестри, които нямат един намаз, нямат един ден оруч, на какво очакват? Разберете, уважаеми братя и сестри, че след като умрем, никой няма да кланя намаз за теб. Никой няма да говее оруч за теб. Нямате на представа колко бързо хората ще ви забравят. Направете така, че Аллах да ни не забрави. Това, което ние можем да направим за себе си, докато сме живи, намаз, оруч, покаяние, теобе, добри дела, садака, никой няма да направи повече за нас, след като умрем. Както казва алейхи салату вассалам, възползвайте се от живота преди смъртта. Казва Хасан ал-Басри, ей човече, ти си дни, и когато един ден си замине, се заминава част от тебе. Ние представляваме като един пясъчен часовник. Като го обърнеш, пясъка пада и най-накрая свършва. Така ще свършим и ние. Нека да се подготвиме за дженнета и да направим всичко възможно да се предпазиме от джахеннем и наказанието на Аллах. Защото, както казахме, наказанието на Аллах субханаху ва та'аля, огънят, който е подготвил, е много горещ. Нека да видим още какви качества има джахеннемския огън. Той не прилича на този огън, който е тук. Първо, бързо се разпалва. Колкото по-бързо се разпали, по-бързо полепва по кожата и болката е мигновенна. Второ, джахеннемския огън има неприятна миризма, която допълнително ще притеснява хората в джахеннем. Трето, джахеннемския огън има много дим, който допълнително ще ги притеснява. Четвърто, силна горещина, казахме. Пето, джахеннемския огън ще говори, ще чува и ще вижда. Казва Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим: إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. Сура Фуркан, 12 аят. И когато джахеннема ги зърнат отдалеч, ще доловят неговата ярост и вой. В хадис казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: джахеннемския огън 1000 години ще бъде разпалван, т.е. 1000 години е разпалван, докато стане червен. След това ще бъде разпалван още 1000 години, докато стане бял. След това ще бъде разпалван още 1000 години, докато стане черен. И джахеннемския огън е черен, като черната нощ, казва алейхи салату ва салам. Това е другото качество на джахеннемския огън, че там ще бъде тъмно. Този огън няма да излъчва светлина. Допълнително ще притеснява тези, които ще бъдат там. Аллах да пази. Казахме какво? Бързо се разпалва, неприятна миризма, много дим, силна горещина, ще бъде тъмен, като черната нощ, казва алейхи салату вассалам.
В сура Тахрим Аллах Субханаху ва Та'аля казва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. О вярващи! Абдуллах ибн Аббас, рахимахуллах, който беше тълковател на Корана по времето на пратеника алейхи салам, казва: когато по времето на пейгамбера алейхи салату васалам слизаше аят, започвайки с Я айюхаллазина аману, о вярващи, обращение към кой? Към вярващите. Казва Абдуллах ибн Аббас: ние добре се отваряхме ушите, защото в продължението на аета знаехме, че ще дойде повелята от повелите на Аллах, с която повеля Аллах ще иска да ни заповяда нещо, или забрана от забраните на Аллах, с която забрана Аллах ще иска да ни забрани нещо. Ку анфусакум ва ахликум нара. Заповед: пазете себе си и вашите семейства от огъня. 6 аят на сура Тахрим. Мисля, че е 66-та сура Тахрим, 6 аят. О вярващи, пазете себе си и вашите семейства от огъня. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Горивото, на който ще бъдат хората и камъните. Камъните. Ако в днешно време има огън и го вземе по-голямо количество камъни, нали, може да изгасиме огъня с камъните. Но там в Джахеннем камъните ще бъдат гориво на огъня, което означава, че огъня ще бъде толкова силен, че ще изгара абсолютно всичко. Тълкователите на този аят казват: под камъните тук в този аят се разбира първо идолите, на които служиха мушриците по времето на пейгамбера алейхи салату васалам от племето Курейш, които ще бъдат хвърлени заедно с хората, с неверниците, с мушриците в Джахеннем. Второто мнение на ислямските учени казват камъни от барут, защото те бързо се възпламеняват и бързо полепват по кожата. Субханаллах. Така, друг въпрос: колко са степените на Джахеннем? В хадис пратеника алейхи салату вассалам ни известява какво? Когато търсите от Аллах джаннет, търсете най-високата степен, фирдаусул а'ля. Така както има степени в джаннета и всеки един човек според неговата степен на вяра и според неговите дела ще бъде поставен в степен в джаннета, която е заслужил. Някои хора казват: на най-ниската степен да съм е достатъчно. Не. Ние като мюсюлмани трябва да искаме от Аллах Субханаху ва Та'аля, иншаллах, най-високата степен. Да направим всичко възможно да спечелим най-високата степен, което от друга страна означава, че трябва да направим всичко възможно да се отдалечим от нещата, които могат да навкарат в огъня. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. И за всички има степени от онова, което са извършили. Сура Ан'ам, 132 аят. И за всички има степени от онова, което са извършили. Твоят Господар не подминава делата им. В съдния ден, субханаллах, уважаеми братя, когато застанем пред Аллах, тетрадката на делата ще бъде пред теб. И тогава неверника ще се очуди от това, което ще види там.
и ще каже: я вайлатана, тежко ни, ма ли хаза алкитабу ла югадиру сагиратен вала кабиратен илля ахсаха. Каква е тази книга, която не е пропуснала нито малко, нито голямо дело и всичко го е записало. Уважаеми братя, кирамен катибина я'ламуна ма таф'алун. Двете мелейкета, кирамен катибин, знаят много добре какво вършите. Те са назначени точно с тази задача да записват нашите дела. Няма как Аллах да изпусне наше дело. Всяко едно нещо е записано. Това направете всичко възможно добрите ни дела да бъдат повече от лошите. Имаме ли лоши дела? Грешим ли? Да, грешим. Но не е проблема в това, че грешим, проблема в това, че не се покайваме. Защото казва алейхи салату вассалам: всички хора са грешници и най-добрите грешници са покайващите се. В друг аят относно степените на Джахеннем казва Раббуна субханаху ва та'аля: иннал мунафиқина фи ад-дарки al-асфали мин ан-нар ва лан таджида лахум насира. Лицемерите ще бъдат в най-ниската степен на Джахеннем, в най-ниската степен на огъня и не ще намериш за тях избавител. Колко са вратите на Джахеннем? 7. На Дженнета 8. Това показва милостта и рахмета на Аллах азза ва джал. Повече врати, повече хора да влезнат, иншааллах. Казва Аллах субханаху ва та'аля: а'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Ва инна джаханнама لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Наистина Джахеннемът е обещан за всички тях. Той има 7 врати. За всяка врата има отделна група. Аллах азза ва джал го казва това в сура Хиджр 34-44 аят. Уважаеми братя, още един път ще повторим това, че крайно време да разбереме, че ние сме дошли на този свят не за да оставаме в него. Ние сме на този свят, за да се подготвиме за другия. За да се подготвиме за срещата ни с Аллах субханаху ва та'аля. Завършвам с един аят, в който казва Аллах субханаху ва та'аля, аята, който четахме в намаза, първия ракет: а'удhu billahi минаш шайтанир раджим. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. И обитателите на Джахеннем ще викат към обитателите на Дженнета: излейте за нас от водата или от онова, с което ви препитава Аллах. Дайте вода, пие им са вода, искат вода. Всъщност аз тази лекция съм разделил на 2 части. В момента приключихме с първата част, но във втората част говорим за храната и водата, какво ще пият и какво ще ядат тези, които ще бъдат в Джахеннем. Вижте какво казва. Казват тези, които са в Дженнета, на тези, които са в Джахеннем и искат от тях вода. Аллах направи харам за неверниците. Аллах направи харам за неверниците. Каква е причината? Които взеха своята религия за забавление и за игра. Още един път използвам жаргонната дума: всичко ни се прави като на майтап. Няма майтап. Работата е сериозна. И ние наистина трябва да сме отговорни
Защото след като претендираме, че вярваме в Аллах и следваме пратеникът на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям, това са аети, това са хадиси, които ни известяват за това, което ни очаква за след смъртта, и нямаме право да казваме кой се е върнал там, за да каже какво е. Алейхи салату ва салям какво казва? Когато се връща от Исра вал Ми'рач и вижда едни жени, които говорят на един сбор и се смеят, и им казва: ако можехте да видите това, което аз видях, щеше да се смеете по-малко и да плашете повече. А именно, че повечето от обитателите в Джехеннем ще бъдат жени. Казва Аллах субханаху ва та'аля, каква е причината, за да ни бъде храната, такова водата харам, които взеха своята религия за забавление и за игра и ги съблазни земният живот. Земният живот. Парите, долара, еврото, хубавите коли, разврата. Ето, Аллах субханаху ва та'аля казва в Коран Керим: فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. И който бъде отдалечен от огъня и бъде въведен в дженнета, той е спечелил. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. А земният живот е само една измамна наслада. Земният живот подмами много хора, уважаеми братя. Земният живот направи така, че много хора не знаеха за какво дойдоха, каква беше тяхната цел, тяхната мисия, тяхната задача, и си заминаха от този свят без да кажат ла илаха илlallah. Ето, които взеха своята религия за забавление и за игра и ги съблазни земният живот. Днес ги забравяме ние, както и те ни забравяха за срещата ни в този ден. Аллах е справедлив. Няма как през целият този живот да си забравил Аллах и в съдния ден да искаш Аллах да се сети за теб. И Аллах ще те забрави. Най-голямата загуба в съдния ден, ден, в който хората ще изпаднат в страх, в паника, в отчаяние, ден, в който хората ще имат нужда някой да им помогне, някой да се застъпи за тях. Точно в този момент да разбереш, че Аллах те е забравил. Защо? Защото ти го беше забравил на дунията. Искате ли Аллах да не забрави в съдния ден? Тогава направете всичко възможно Аллах да ни не забрави. Защото ако Аллах не забрави в съдния ден, спукана ни е работата. Нека Аллах азза ва джел да ни напъсва по правия път. Моля Аллах азза ва джел да опрости греховете ни. Моля Аллах азза ва джел да напъсва нашите семейства, нашите деца, да ги предпазва от всички пороци, като алкохолизъм, като разврат, като наркомания. Защото обществото ги предлага и ние трябва да направим всичко възможно. И ако можем поне семействата си да спасим, алхамдулилlah. Това, което иска да каже, Аллах да бъде доволен от вас. Моля Аллах азза ва джел да има полза от това, което чухме. Субханак Аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирук ва атубу илейк.